Язете ли ги тия коне, бе, да еба тия коне, бе, да. Викаре, я излезе, моите момче, малко, че не съм те изкарвал скоро. Айде, моите момче. Излез. Айде, викаре. Айде, моите момче. Айде. Излез. Завръщането на коня Вихър. Новата модификация. 2.23. Mor, băga mea aici. Picat, picat la... Picatul față. Salut! Pagas! Picat 2, picat 2, picat... Picat, picat. Picat altul, picat altul. Haide, Vicare! Давай, моето момче! Picatul, picat. Само газ! Давай, Vicare! Излез! Picat. Излез, Vicare! Хайде! Излез, моето момче! Излез! Picat, picat, picat. Picat 2. Picat, picat. Picat, picat. Хайде! Хайде! Викаре! Дай да включим на друга предавка! Настъпи малко гъста, Викарче! Хайде, моето момче! Излез! Faci băga mea aici. Picat. Викаре! Айде сега, моето момче, да изкараме малко копитата! Айде, моето момче! Пускай копитата, моето момче! Давай! Picat Anchita. Айде, моето момче! Айде! Викаре! Айде, моето момче, да се прибираме вече. Прибири се, Викаре! Прибири се!